acım, gözlerinin rengi, acı veren sevgi. Karar verdim artık senin keşfini unutacağım. Kaderlerde içimdeki duygular, kaybettiğim umutlar, zalimce intihar o acı kalbim. Kaderlerde, kaderlerde. Aşık olsun, yolun açık olsun, bırak beni kalime. Dünya dönüyor dönecek, hayat sensiz de sürecek. Gidecek acılar, bu günler geçecek. Sen ne dersen de, sen ne dersen de. И така, добър вечер. Първо искам да благодаря на всички гости. Виждам доста хора тази вечер тук между нас. От името на бащата и на майката искам да поздравя всички, които тази вечер ги уважиха. И да минаваме към най-важната част, подаръците и даренията към малкия виновник. Не го виждам къде е, сигурно някъде навънка играй. И сега да започнем по-набързо, защото времето ни притиска както винаги. Да може да има време за танци, такъв хубав оркестър. Тони Соройро гостува, просто не може да го опуснем, няма как да стане. И сега да започнем от най-близките, по традиция. Той дойде, тук при нас ще седиш. Айде да започнем от тук, от зрената маса, от най-важните. Кажи. Да. Значи започваме с Аса и с Адриана, да бъдем по-точни. Базенака да дойде тук при нас. Една музика. Колеги, ако може. С децата, ако може тук да сега. Започваме. Сега. На древно, на едро. В кутията направо. Започва с 100. Ще ги съберем, що е по-голяма кутия. 200. 300. Не съм фалшиви. 400. 500. Какво да бъде? 2-3 милиона.
pozdrav za tebe, sedmoškija pak za tebe. Poželavam ti da budeš najšťastljiviji čovek. 2 miliona, 3 miliona, da ih nemaš za pari. I da budeš od miliona, da ljubavni ti. Bravo. Благодаря на оркестъра. И продължавам. Оркестъра Тошима. До тук 500. Още 100, 600. 700. Станаха 800. 900. И още 100. 1000 евро. Браво, браво. Майко-дията няма да си като гледам колко ще има даване. Така, еми за 1000 евро музиката вече се знае работата. Един хубав пичек. Айде, Левски! И сега продължаваме с единия чичо. Аз съм другия чичо. Да по-малкият чичо започне. Фило. Нека да не забравяме, пристига от Испания. Сега започваме даряването. Къде е кутията? Сега започваме. Чакай докато мога да се стига. Най-добрата камера в Белгия. Студио Енис, както винаги, перфектни. Чакам вам се, добре. А те, добре. Сега започваме с... Направо слагай вътре. 100. 200. 300. Да направи по-голяма дупка с тази котия. 400, така. И така 500 до тук. Музика. Лена Магдалена, момент, колеги си първо. Ако обича Тони Сороро, Лена Магдалена. Не казваш на колко си
Браво! Благодаря Благодаря на оркестъра. И продължаваме до тук. 500 евро. Не така, мама. И сега. До тук 500. Още 100, 600. 700. 800. 900. Чакай малко си. Да ни пропускаме и сестричката. И 100 евро за Александра. 1000 евро от Чичото. И неговото семейство, нека бъде жив и здрав, все така да помага. Еми, момчета, от тук на вас продължавате. И така, другият чичо да заповяда в даряването. Айде, Бакадо. И така, завикачи, няма да за музикант, какво става тук, бе? Нищо, айде, Алеко. Другият чичо, 100 евро. Алеко, 200, 300, 400, дай. 500 евро. И така, Алеко, дали до сега 500 евро, нека Тони, колега, ако може да обича да дадат сега. Трима братя с оркестра, момчета. Фамилио. Трима братя. Кой не знае? Друг бъде. Сол. Благодарим, Тони, жив здрав да си върви. И така, Алеко продължава да равенето до сега. Станаха 500 евро. 600. 700. 800 евро. И така, още 100, 900 евро. Чакаме, няма проблем, покажи. Значи, нали? Значи от Алекото 950 евро дари и един пръстен, какво е това? Овици, Асо, за Александра. Да е жива, за да порасне. Значи, Алекото дари 1000 евро, аплодисменти за правилно. Еше, Алеко! Жив здрав. Продължава Гючек. Нека да се вземе мястото, така че.
От Германия пристига. Отива за Испания. Слушам, какво да бъде? Какво искаш да си? Музика! Колеги, знам, че искате да свирите, ама нека малко да свършим работа. Така, записваме го. Специален поздрав за чучето, за братът на Кехан. Петка, давай на нас такива работи, не да си. 2 милиона, 3 милиона. Пожелавам ти да бъдеш най-щастливия човек. Този поздрав е за тебе, следващия пак за теб. Пожелавам ти да бъдеш най-щастливия човек. 2 милиона, 2 милиона, да ни нямаш за пари и да бъдеш шампиона в любовните игри. 2 милиона, 3 милиона, да ги нямаш. Браво, браво. Благодаря на оркестъра. И продължаваме с Небито. Кутията е тук насам при нас, при мен. Чакай първо да ги подели. Сега. 5 евро за викача. И тук са 100 евро. И още 100-200 евро от името на Небито и на семейството. Първи братовче, нека бъдем точни, Кичека Варна. Колеги? И така? Да. Това е химна на дръсане, ще бъде по-късно, със сигурност. И сега започва с 50, 100,
150 евро? Слушай. 10 евро за музиката? На колегите? И сега, направо да не губим време, ако обичат цялата маса, втора маса да заповедат всички на дансинга, за да може да минем по най-бързия начин. Цялата маса, ако обичат всички да дадат при нас. Сега започваме първо от колежките. Първата е Диана със съпруга си. 120 евро от колежката. Какво да бъде? Левческа стъпка. Продължаваме с следващата колежка. Мариана дава 150 евро. 10 евро за музиката. Един бърз скичек, ама нормално бърз, за дъщерята, ако може. Айде! Нелито, също колежка, със семейството си. 120 евро. Какво да бъде? Пожелание на оркестъра.
Алди, със съпругата си, да заповяда. Виж колко е по-хубаво така, направо да ги стъгат вътре. Само мъчат с тая малка дупка на кутията. 150 евро? Какво да бъде? Моля? Ти чека Магнум или Мато? Магнум. Еми не знам. Благодарим на оркестъра. Нека да дойде при нас Зико с неговата съпруга. Момент. Какво? Имаме два поздрава. Първият е от Людко и от Ашка. Те бяха тук, обаче заминаха. Не знам какво стана. Те заминаха на друго. Съжалявам. Много ще ни очака да останат. 150 евро от името на Ашка и на